И здравейте, пичове! Аз съм Стефан и днес ще играем на Clash of Clans епизод 1. Направиха нов апдейт, видях. И да, ето ми го моят дек. Продължавам да си игра с мускетарките. Спайк е левел 3, така. Набързо ви ги покажам, защото имаме 63 награди, ако помня добре. Така че да, също така ще почне да поредите на още доста игри. В този канал ще има доста игри на тези, които не справиха моите игри. Ако не сте гледали клипа, влезнете в канала ми и ги вижте. Също така имаме нова карта, не тази, а тази, която в следващия епизод ще играме на тези турнири. Но сега тук просто ще му седам на този, но вие няма да видите, защото ще пълзна и да. Окей, дадох му се на вчерата, много победи, някакъв чест тук. И да, ще играем този турнир, нека видим какви са наградите. 500 gold, 1000, lighting chest 2500, legendary chest. На колко победи? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 мисля, че после имаме lighting. После такъв джайнт и да. Тук взимаме вече новата карта. И да, нека да почваме. Да, 63 нови неща. Нека да почваме първото. Ми ще вземе тези. Ето. Тук този малък чест. Нищо интересно. Това. Ми Хограйдера. 200 голд. Този. Трябва да искам да го дигам. Този, защото ми е на по-малко скелетчетата. Още един голд чест. Тук този. Това голда. Да знаем имената, просто ме мързи. Тук. Ойче. Тук барберените, защото ги играя. Още барберени, найс. И Валкирия. Батълрама мисля, че го игра. Тук вече виждам голем. 100% ще го взема игра го. 50 джема. Найс. Един джайант чест. Ами, 1071 голд. Спатея записите и да. Запитата. Абе, не съм играл доста време. Играта и... Те се първо да възвърнат и мисля, че ще им се получи аз. Пак ще почва да се игра. Тук виждаме батовете и тук виждаме този чест. Забравихме името. Имаме легендърка. И това е Inferno Dragon. Да, добре, право супер сел. Почва да не ме харесвате. Сега инферното не е много силен. Силен е в някои ситуации. Аз мисля, че имам дек да ето го. И така. Добре, останаха ни 39 карти. Неща да отвориме. Много модкър имам, затова ще взема тези. Тук мисля това да взема, защото го играя. Тук балона го играя. Имаме Legendary Chest. Значи ако сте на малко по-високи купи, просто това ви е перфектно. Yes, дами и господа, найс. Спаркито е любимата ми легендарка. Сега много хора знам, че ще кажа, че си кажа, тя е тъпа такова, но за мен не е така. Емотиконка, нова емотиконка. Добре. Тук ще вземем гардовите. И тук ще вземем това. Имаме епик чест. Новата карта отключихме. Доволен съм.
Просто доста хубави неща ни дадоха вече. Още 50 джема, до тук 100 джема ще вземаме. Да. Добре. Имам аз малко неща, колкото за един кратък клип. Добре. Две легендарки до тук и една нова карта. Браво. Супер сел. Още 50 джема. Найс. Още една легендърка. Какво става с тази игра? Майко. Гати готина тази игра. Обичам я тази игра. Два пъти с парти. Найс. Ще на път сме да го апгрейднем на левел 4. Това не го играя. Тук ще изчакам за голем или балон. Ето го голема. Тук запове. Ими нямам повече. Тук тези. Нека да видим дали ще имаме късмет за още една. Ими този път не. Ще вземем тук това. Така. И така. Той го има тази емотикон, който е някой. Имаме още, ще имаме още една гарантирана. Първото. Това, което мисля да го заменя вместо това, защото си имам това. Почваме с новите. Такова. What? Имам и новата карта, даже не съм я видял. Така. Добре. Имам още една нова карта. Така. И това е... Пичове, надявам се ви е харесало. В следващия епизод на Clash of Clans ще играме турнир. Турнира, а в последващия ще играме този турнир. И в последващия ще играме този турнир и имаме Inferno, добре, найс. И целта ще ние да стигнем тази готина емотиконка. Така че да, надявам се да ви е харесал. Ако е така, лайк, субскрайб или всъщност сега чакайте само малко. Не, имах преди други профили, но брат ми без да искам и стри самите имейли и сега искам да ги възстановя, но ще има клипове и от тях, иначе имах още към... Имах доста профили. Всъщност бяха развити горе-долу, този ми е най-сън. Да, колко? 3950 купи трябва да стигна, а аз за този чест там... Ами, още към колко купи, сега ще ви кажа. И 50, ами, 13, 2, така, 213 купи още. Така че, да, надявам се ви е харесало. Както казах, лайк, субскрайб и да.